Преди няколко години преживях нещо, което разтърси из основи и мен и семейството ми. Преживявайки това, дори не забелязах как косата ми започна да капе. В един момент, когато успях да си поема дъх, забелязах, че голяма част от нея я нямаше. Като жена, която държи на външния си вид, това беше огромен шок и допълнителен стрес в живота ми. Започнах да тествам всевъзможни продукти. Шампуани, балсами, маски, серуми, какво ли не. Резултатът беше нулев, а плешивите петна по главата ми се увеличаваха. В този момент осъзнах, че ако сама не започна да проучвам и да разбера какво е това, което наистина помага за здравето на косата, няма кой да ми помогне. Така започнах да чета, да говоря с специалисти, да се съветвам с химици, технолози, биокари. И постепенно успях сама за себе си да намеря формулата, която успя да ми помогне. Започнах да тествам различни комбинации върху себе си, докато в един момент не започнах да виждам ореол от бебешки косички около главата си. Моите познати и семейството ми също забелязаха разликата. Някои от тях проявиха голям интерес да тестват и след като го направиха, бяха удивени. Така се роди Hair Affair. 100% натурално масло за коса, което подпомага растежа, укрепва скалпа и спомага спирането на косопада. Ако ти искаш здрава и дълга коса, кликни на линка в описанието и съм убедена, че до няколко седмици ще имаш впечатляващ резултат.